Добре дошли отново в моят канал. Много се радвам, че сте отново тук с мен и се надявам да сте си прикарали добре по празниците. Днешното видео е малко непредвидимо, тъй като миналия път ви казах, че следващото видео ще бъде за нови придобивки, но в последствие, един ден преди празниците точно, си поръчах 2-3 неща, които смятам, че ще ви бъдат интересни и бих искала да ви ги покажа. Затова видеото с нови придобивки остава за следващия път. И този път бих искала да ви покажа продукти, които са ме впечатлили и някои разочарования. Ако ме следвате отдавна или сте гледали предишните ми видеа, най-вероятно вече ще сте ги виждали тези продукти. Аз съм ги тествала известно време и за това съм ви подбрала повечето неща, които ще видите, са мои любимци, които ги ползвам почти ежедневно, а другата част ще бъдат разочарования и продукти, които мен не са ме впечатлили и не са си паснали с моята кожа. Първо бих искала да доуточня и да вметна нещо много важно, което смятам, че за такъв тип видеа е важно да се доуточнява. Моята кожа е нормална. Тя не е нито мазна, нито суха. Много рядко, в много редки случаи, когато съм, например, цял ден с грим, усещам така едно излишно омазняване, но не мога да определя кожата ми като мазна, нито като суха, затова по-скоро я определям като нормална. Затова тези продукти, които ще ви покажа, те са спрямо моята кожа и продуктите за коса, които ще видите, те са за моята коса, която отново е нормална. Не е много суха, не е мазна. Преди да преминем към същинската част, ви напомням да се абонирате за каналът ми и ако видеото ви хареса, да оставите един палец нагоре. Между другото, днес не знам дали забелязвате колко съм шукаритетна. Така, започваме с продуктите, които са ме впечатлили и са моите любимци. Всичките неща, почти които ще ви покажа, са от другерийни магазини, можете да ги намерите и са на много достъпни цени. Отново казвам, който ме следва, знае, че аз не давам оди пари и не давам много големи суми за косметика. Първото нещо, с което ще започна, е едно гелче за измиване, което съм ви показвала и в друго видео. Ползвам го от супер много време. Той е с розова вода и чайно дърво на марката Roses. Купувала съм го от, мисля, че DM, не от Lily. Не съм забелязала в Lily дали продават на тази марка продукти. Другия път ще наблегна на това и ще погледна. По принцип този гел го дават, че е за проблемна и акнеична кожа. На мен по никакъв начин не ми е действал негативно. Почти всяка вечер си премахвам грима и си почиствам лицето, когато влизам да се къпя с този продукт. И аз съм казвала вече и преди, че много често ми се зачервява кожата на лицето и кожата на тялото. Точно за това избягвам по-агресивните продукти. И наистина с този нямам никакъв проблем. Цената му беше изключително достъпна, около 5-6 лева. По принцип на тази марка съм забелязала, че продуктите са много евтини. И мога да кажа, че са и доста хубави. Той ми е почти на свършване, от доста време го ползвам и много добре премахва също и спиралата. Следващия път мисля да пробвам и има един розов, не съм видяла май, че той е само с роза, пак от същата серия, гел за измиване и ще видя дали той ще ми хареса, но ако си търсите някакво гелче и имате чувствителна кожа и лесно се ви се зачервява, мисля, че това ще ви хареса. Следващия продукт също сте го виждали много пъти в моите видеа. Това е серумът на L'Oreal. Мога да кажа само хубави неща за този серум. Много съм доволна от него. Той е наистина неизменна част от моята рутина. И го ползвам всеки ден. Откакто съм го взела, всеки ден го ползвам. Ползвам го задължително сутрин, когато си измия лицето. Го нанасям, дали с ролера, дали само с ръце. Много добре попива, много добре хидратира кожата. Вечер ползвам един друг продукт и го ползвам и като база от известно време. Мисля, че чудесно си върши работата. Наистина, откакто го ползвам, нямам никакъв проблем с хидратацията на лицето. Според мен и кожата ми изглежда доста по-добре. Купувала съм го за около 12-13 лева от Lily, като не си спомням дали това му беше редовната цена или съм го взела на намаление. Можете да погледнете, но наистина този продукт е много добър поне според мен и много добре си пасна с моята кожа. Ох, като говоря толкова бързо и се изморих. Следващия продукт е фондютенът на L'Oreal True Match.
който аз ползвам от доста време. Тук е малко мръсен, абстрахирайте се от това. Ползвам го от доста време, като през зимния период аз ползвах и други продукти, които бяха така сравнително нови за мен. И си бях взела този CC крем. Той почти е на свършване, но горе-долу добре си пазна с моята кожа, като единственият му недостатък е, че самата му текстура е малко по-каматова. Аз избягвам от доста време фондютени, сиси кремове, биби кремове с матов завършек, тъй като не ми харесва как ми стоят и не съм им фен. И след това си взех, мисля, че фондютен на Буржуа Хелчи Микс, който ми дойде доста тежък като консистенция, като формула. Затова отново преминах на фондютен на L'Oreal True Match, като мисля, че този път много добре си улучих цвета. Формулата му е изключително лека, покривността му е средна, не е супер покривен, но аз смятам, че особено за лятото и за по-топлите сезони нямаме нужда от толкова тежък и покривен фондютен. Мисля, че това е много бюджетен фондютен и върши чудесна работа, много добре застава на самата кожа. Виждате, лицето изглежда по-сияйно. Аз имам по принцип една идея малко по-широки пори, малко по-големи пори и по никакъв начин не изпъкват. Точно и това ми харесва в него. Тук то, като съм пробвала матови продукти, те ми една идея карат порите ми да изпъкнат повече и да станат по-видими. Следващия продукт отново го ползвам от супер много време. Спиралата на Maybelline Lash Sensational. И много ми допада, прави точно този ефект, който аз бих искала на моите мигли. Не ги изпластява, придава им дължина, придава им обем. Не ми ги извива чак до такава степен, до каквато бих искала. Но пък от доста време си я ползвам и за сега не мисля да я сменям. Също е на много бюджетна цена, около 15 лева беше и отново ги има в Lily. Четката е точно такава, каквато аз харесвам. Аз ползвам главно спирали с такъв тип четка. Си карам с тази, защото съм свикнала с нея. И за сега, както казах, нямам намерение да сменям. Два много добри продукта, които са за устни. Това са глосовете, които той съм ви го показвала доста пъти на Aura, а този е сравнително нов. Пробвам го скоро на Maybelline и според мен е отново някаква серия. Много добре застават на устните тези два гланца, придават този ефект, който аз търся. Както виждате, в момента съм с единия и аз търся точно този ефект. Една идея, устните да изглеждат по-сочни. Не си купувам глосове с цвят, избягвам ги, тъй като тези ми стоят по-добре, поне според мен. И двата продукта, този е купуван от DM, този е купуван от Lily и двата продукта са отново на много достъпни цени. Този мисля, че беше около 12-13 лева, този да е бил 7-8. Така че ако си търсите хубав гланц за устни без цвят, който да има този ефект, ви препоръчвам тези двата. Не оставят, тъй като имах един въпрос, дали оставят лепкав слой. Не оставят лепкав слой. Доста са дълготрайни, задържат се доста върху устните ми. Този има специално един много сладникав аромат и е много сладък на вкус. Като този няма никакъв аромат, няма никакъв вкус, но и двата са доста дълготрайни. И ако не консумираме храна или някакви течности, може да се задържат доста време върху нашите устни. Един продукт, който съм ви показвала за коса, това е термокрема на Mythic Oil, на L'Oreal Mythic Oil. По принцип тази серия съм ползвала и кристалите, олиото за коса, но от този крем имам го от месец и половина-два. Супер доволна съм. Първо има божествен аромат, наистина, когато го нанеса върху косата ми, без значение дали после съм я изправила, дали съм и правила нещо с термична обработка, ароматът се запазва върху косата, много ми харесва и го ползвам вече само него, с кристалите вече са ми почти на свършване и затова си ползвам само него. Добре разресва косата, правя една идея малко по-мека и както казах, той е специално за термична обработка, като е
Мисля, че до 230 градуса издържа на топлина. От тази гледна точка, дали помага за изгарянето, не мога да дам толкова обективно мнение, тъй като според мен, за да видиш този ефект с такъв продукт, трябва да го ползваш доста повече време, за да видиш наистина ефект, тъй като аз пак казвам, ползвам го от месец и половина, като имате в предвид, че аз през седмицата горе-долу два пъти си мия косата, така че не съм го използвала чак толкова много, за да видя дали ще ми предотврати нацъфтяването на косата и изгарянето, но от към гледна точка на това за разресване, за глаждане на стърчащите косъмчета и на аромат е 6 точки, препоръчвам го и наистина трябва да го ползвам, може би, да кажем половин година, 7-8-9 месеца, за да дам точно и обективно мнение от към гледна точка на изгарянето дали предотвратява. Но пък да кажем, че хора, които са фризьори, са ми го препоръчвали, така че мисля, че има надежда в него. В принцип, гледам да говоря по-бързо, за да не стане видеото 100 часа, но просто с мен няма как това да се предотврати, тъй като аз обичам да си дърдоля, вече знаете, може би. И последния продукт, който ще бъде от категорията на моите любимци, е серумът на Велнея с витамин С, който аз вече съм ви показвала отново. И той ми е почти на привършване. Супер доволна останах от него. По принцип той е за избелване и изравняване на тена. Аз по принцип нямам тъмни петна, затова не мога да дам оценка от тази гледна точка, но пък според мен доста добре хидратира кожата. Вечер си го поставям преди лягане и усещам си една идея по-мекичка, по-сияйна със сигурност. Откакто съм комбинирала тези двете неща, сутрин и това вечер, съм доста доволна. Виждам, че лицето ми е една идея, кожата ми е по-сияйна и самата аз на допир я чувствам по-гладка и по-мекичка. Така че този, както виждате, е почти на свършване, но аз като ми свърши съм си казала, че ще си купя. От същата серия имат с колаген и с хиалурон. Мисля да си взема с колаген. Ще видим един от двата. Още не съм решила. Може да си взема отново този с витамин С-то. Наистина, цената му беше между другото 5 лева и бях много скептично настроена за този продукт, защото за 5 лева, нали, знаете, няма как да очакваме някакво чудо. Това бяха моите любимци. Имам още много неща, които ги ползвам всеки ден и от които съм останала доволна, но мисля да ги направя във втора част на такова видео, тъй като видеото, както казах, много ще се проточи. Затова сега преминаваме към моите разочарования и продукти, с които не успях аз да се разбера. На първо място ще ви покажа този твърд лосион за тяло, който, ако сте гледали видеото ми, бях го поръчала него с още 2-3 неща от една страничка и много бях като цяло въодушевена от този продукт. Исках да ми хареса, наистина исках да ми хареса, тъй като бях споделила, че напоследък на кожата на тялото ми усещам една идея по-суха, започнах да ходя на солариум и исках някакъв продукт за тяло, който да си върши добре работата и да ми хидратира добре кожата. В същото време не исках да е много тежък като текстура, исках да попива добре и най-вече да ми хидратира кожата. Това нещо го обещаваше поне на описанието, затова реших да си го поръчам. Формата му е, виждате, като сапун. И по принцип това нещо се ползва след баня, когато кожата ни е загрята. Ползвах го три пъти, като три пъти му дадох шанс, за да видя дали ще ми хареса, тъй като от първия път изобщо не ми хареса. Аромата му е много специфичен, много е силен и в никакъв случай на мен този аромат не ми допадна. Другото, което е, че когато аз го нанасям върху тялото ми, върху кожата ми, остава един много тежък слой, така да го наречем. Много тежко усещане върху моята кожа. Уж опитах да го разнеса, но той си стоеше все така върху моята кожа. И когато си легнах на другия ден, нали вече на другия ден си беше попил, но аромата наистина не ми хареса. Самата му формула не ми хареса, не си пасна с моята кожа, не е моят продукт.
Вярвам, че на много други хора, които са си го поръчали, може би им харесал, но наистина аз не съм го ползвала, прибрала съм го в кутията с неща, които няма да ползвам. Следващото нещо е тази двуфазна мицеларна вода, този двуфазен лосион на марката Микса. Бях ви го показала в едно видео с нови придобивки. На първо време, когато го ползвах 1-2 пъти, много ме впечатли с това, че много лесно примахна спиралата ми, тъй като моята спирала се маха една идея малко по-трудно и много ми се зачервяваха тук кожата, клепачите и доста трудно си махах с моята мицеларна вода спиралата. И поради тази причина реших да си закупя тази мицеларна вода, да я пробвам, тъй като имаше добри отзиви. Но в крайна сметка, когато започнах да си примахвам грима на цялото лице, тя оставяше доста мазен слой. Имаше коментар на едно момиче, което беше казал, че след това трябва да се отмия този слой, не трябва да се оставя, било вредно. Да, но отзад в описанието пише, че този лосион е без отмиване. Тук се появява така едно въпросче в мен. Крайна сметка, дали след почистване трябва да си отмия този мазен слой или да не го отмивам. Както и да е, ползвала съм я около 7-8 пъти. То главно за очите, защото не обичам, когато си примахна грима, да имам такъв мазен слой. Не ми допада. След това си нанасям и други продукти върху лицето и това ме спира да използвам тази вода. Показвам ви още един продукт от графата с гримове. Това е коректора на Bourjois Healthy Mix. Беше ми интересно. Този коректор си го поръчах, когато си бях поръчала и фондиота на Bourjois през зимата. И виждате колко е мъничък. Опаковчицата му е супер сладурска, наистина много е мъничък и е много практичен, но по никакъв начин този коректор според мен не върши някаква работа. Главно го поставям, за да го изхъбя, защото в момента нямам друг коректор, но го поставям тук главно в зоната под очите за един вид за озаряване, но с този фондютен по никакъв начин не постигам този ефект. Текстурата не му е много лека и поради тази причина тук долу в видните линии на мен винаги ми се събира продукта. Другото, което е, не е много траен. Цвета е 51 light. Мисля, че цвета що годе съм го учила, но до тук цялата работа. Събира се в фините линии, не е дълготраен и формулата му, самата му консистенция не е много лека. Той е почти на привършване, имам още много малко за още няколко пъти и ще видя на какъв коректор ще премина. Може би ще пробвам този на Revolution, тъй като съм чувала доста добри отзиви от него и доста момичета казват, че са доволни и много им харесва. Следващите две неща са неща, за които съм чувала какви ли не хубави думи и отзиви, но по телевизията, на реклами, по интернет и до там. От доста време ги бях гледала и бях фърлила око, тъй като те обещават дълга коса, здрава коса, без накъсвания, без цъфтежи и така нататък. Това са продуктите на L'Oreal от серията Yousef Dream Long. От доста време, както ви казах, ги бях гледала и се чудих дали да си ги взема, тъй като исках някаква промяна в шампуана ми. Както виждате, шампуана, между другото, е доста като количество, 450 мл. И тук ги бях гледала в България около 7-8-9 лева на един продукт, като това може би щеше да ми е около 18 лева двете. И когато ходихме преди няколко месеца в Турция, ги видях за 5 лева, може би 5-6 лева да не ви изложа двете. И реших да си ги взема, тъй като цената според мен ми се стори доста добра. Почнах да ги ползвам, доста време съм ги ползвала наистина, тъй като шампуана е почти на привършване, имам до тук. И единственото нещо хубаво, което видях от този шампуан е, че има страхотен аромат. Доколкото си спомням, може би се и пенеше добре, но до там.
Никакъв резултат не видях, никакъв ефект не видях от този шампуан, не ми придаваше обема, по принцип моята коса не е сплескана, имам си обем, но по никакъв начин нищо друго не видях от тези двата продукта. Балсама няма да го коментираме, той дори не ми помагаше и за разресването на косата, така че оставила съм си ги. Просто защото когато ходя някъде на почивка и така нататък, да не си мъкна моите на L'Oreal другите и да мога да ги ползвам, или пък ако привършат моите и нямам други в наличност, да си ги използвам, тъй като няма да ги свърлям. Не съм дала и милиони все пак за тях, но наистина не си вършат работата и не знам колко време трябва да се използват, че за да видим някакъв резултат. Може пък и на някои хора да са им харесали, на мен не ми харесаха. И не бих си купила друг път тези два продукта. Надявам се видеото да ви е било интересно и да ви е харесало. Много благодаря за вниманието и на тези, които са останали до край. Желая ви приятен и спокоен ден или вечер, в зависимост от това кога ще видите това видео, и до следващия път!